Днеска съм си с специален гост. Казва ви здрасти. Днес ще разгледаме няколко автомобила, които, според мен поне, не трябва да закупувате без да сте ги проверили. Нали така? А къде да ги проверявате? Въпросът, проверката се осъществява чрез Car Vertical. Например, Car Vertical е сайт, в който може да проверявате по рама. Може да видите дали е била удрена колата, колко собственика е сменила, дали има снимки от удара и така нататък. Абсолютно. И предлагам ви да ползвате и промокод DIV, с който може да спестите 20% от... Спокойно сега. Спокойно. Промокода е DIV, с който може да спестите 20% отстъпка. Understand? Така. Първата кола, която съм сложил, естествено е BMW. BMW и то не коя да е F30. F30 320 дизел, бензин и каквото и да е са вече доста нашумели коли. Нали така? Доста нашумели коли, както казах. И от тук насетне проблемни ли са? Не са чак толкова проблемни, но все пак изисква се проверка. Затова проверявай. Следващата такава нашумяла кола е, ако мога да кажа, конкурента на BMW, Audi. Това е Audi A6 от 2014-15 година. Това какво се върши? C6 ли? Колега, защо ми помагаш? Има си съответните проблемчета, налага се да се пускат проверки, има скрити нещица и най-вече много ги карат и много ги въртят. Честно така, много ги въртят. Така че внимавайте много. И последно слагаме една кола на народа. Това е Passat. Passat краите, нали? Passat ли? Passatчетата, особено отново същите години, 2013, 14, 15, доста карани, особено на запад, Германия, Мермания, автобани. Автобана не е чак такъв проблем. Проблем е обаче като е карана в града. И то се кара доста. Така че проверявайте с промокод DIV в сайта на Car Vertical.